Ето го, дългоочаквания козунак на конци. Активираме маята с 1 лъжица захар, 2 лъжици брашно. 180 грама захар, 3 яйца. Разбиваме. За аромат ванилия и портокалови корички. Време е за шупналата мая, както и 2 лъжици олио. Ето я тайната на хубавия козунак. Трябва ви качествено брашно с високо съдържание на бел тък. Аз се доверявам на брашната от EvoBG. Добавяме брашното по-малко и бъркаме до получаване на меко тесто, което размесваме на плота. Към така умесеното тесто започваме да добавяме маслото, като разтегляме. Технологията на месене е ключова за козунака. Добавяме масло, разтегляме и удряме в плота до получаване на еластично тесто. Оставяме да втаса за 1 час. Резултатът е вълшебен. Оформяме и разделяме на части. Трябва да се оформят 3 пурички, като аз ги пълня и с шоколад. Навиваме, усукваме и плетем. 2 ъгълчета се подвиват отдолу. Козунака се маже с яйце и мляко и поръсваме с мокра захар. И да, толкова е вкусен, колкото изглежда.